Какво очакваш да правя аз 5 минути? Да гледам една точка. Ясно. Всичко ще се върне, само не аз. Дай ми телефона. Спомни си. Аре бе, Лайно, няма ли да слизаш? Какво е сега? Боже, дай ми Бождар. Еми, кажи му, че му се сърдя. Ай, слезай. Ай. Ти искаш ли дъвка? Ми не може! А шоколад искаш ли? Ми пак не може! Там имам чорап, там. Такъв, дето Коледа и там дето такова. Да, дето на камината и дядо Коледа пъха и ни подаръци вътре. Ама моят ди празен! И няма нищо общо с това, че не бях във Варна. Не. 3 минути още. То ще ми умре коня. Защо имам? Не ми гледай лака, много е готин. Ой, искаш да лакирвам! Добре, чакай. Така. Къде ми е лака? Нерва. Мале, той кафе изсъхнал. И... не! Без якото. Той блести. Не този, бе този. Този. Нищо. Как функция? Ти искаш ли? Добре. Давай удари ме, псувай ме на глас, всичко ще се върне, само не и аз. Ма тя спря ли? Ще има една песен от 3 часа. Не 3, нали от 1, но... доста е. Когато тръгна ти, молех се за едно, да ми не даде любов. Нощи късно си писал, разбери, няма смисъл. Виж ме сега, ме за Бога, не издържам, не мога. Стоп! Давай удари ме, псувай ме на глас. Пак ще се изправя сама. Всичко ще се върне, само не и аз. Айде бе! 5, 4, 3, 2,
Adios muchachos.